Истински феномен, мярка за богатство, синоним на изящество и красота, показател за благородство. Или с една дума златото, един от най-ценните и най-устойчивите химични елементи на планетата. Обвита в геоложките мистерии и невероятните приключения на хиляди златотърсачи, историята на този рядък метал е напоена с пот и кръв. Пътят на златото започва в големия космос, преминава през мощните катаклизми, образували Земята, и свършва в скалите, които ни заобикалят. От античността до наши дни то омагьосва човечеството, решено да го търси на всяка цена. Трудно е да повярваме, но злато има почти навсякъде около нас. Създаването на земния релеф, издигането на планините, ерозията и формирането на речните корита са пръснали къщата от най-стария известен ценен метал в почти всяка точка на планетата. За най-богати области обаче се считат Южна Австралия, Южна Африка, Китай, Перу и западната част на Съединените щати. Неслучайно тези места са записали най-масовите и най-кървавите походи в търсене на земните богатства. Извън промишления добив, оценяван на милиарди, извън дълбоките кариери и огромните речни драги, търсенето на злато хипнотизира милиони златотърсачи. Всеки от тях с мечтата някой ден да докопа големия къс, благороден метал. Как можем да сбъднем нашата американска мечта тук в България? Къде да търсим и какво ни е необходимо да знаем? Разказват те. Златотърсачите. Мисия Арда. У нас разсипно злато има буквално във всяка река, във всяко планинско дере и поточе. Едно от тези места е река Арда. В момента сме в нейното течение след язовир Студен кладенец. На север от нас е село Долно Черковище, а на изток село Котлари. Златоносните разсипи най-често се образуват там, където реката забавя движението си. Пред нас е лагерът на група златотърсачи, избрали широкото корито и плитчините на река Арда. Кирил Стаменов обикаля страната вече дълги години. Проучил е в детайли златодайната карта на България. С него са малка част от потребителите на най-големия интернет форум за търсене на злато у нас. Преди 40-градусовата жега да изпари всяко желание за богатства, групата търсачи събира екипировката си. Кофи, лопати, улей за промиване, набраздени легенчета и някои дребни неща. Тази пинсетка за какво се използва? Значи тази пинсетка, накрая, ако има по-големи златинки, може да се събират. Това са шишенцата. Накрая да се отдели златинките, като останат да се сложат вътре. Живописните брегове на Арда са на метри зад буйните храсти, ограждащи лагера. Всеки златотърсач намира свое място по течението и започва да прави проби на материала около себе си. По принцип се взимат пробите от вътрешните страни на завоите, пред и зад голями камъни, където има цепки на скали. Виждате бавната вода и веднага почва бърза, където е точно самата граница, защото златинките са много тежки и те там като се забият и няма мърдане. Носени от реката, златинките се отлагат около всеки естествен или изкуствен капан. Това може да бъде скала или пък дънер на дърво. Поради завихренето на водата, парченцата злато се събират не преди, а след препятствието, обясняват златотърсачите. Ако дъното е скалисто, значи в самите цепки може да има и златинки от порядъка на 1, на 2, на 3, на 4 грама като парченца. При концентрация от 4-5 лопати извадим около 10 на 15 златинки, тогава значи добре, може да почне да се промива. Опитните златотърсачи оглеждат и по-едрите камъчета. В търсене на микроскопичните златинки бихме могли да пропуснем по-голям къс златоносен кварц. Професионалистите имат набито око и различават златото от сходни на цвят минерали като пирита. Затова му казват златото на глупците. Значи пирита във водата абсолютно едно музикант като златото, но като изсъхне, веднага потъмнява. И като се натисне с ногата и с нещо по-твърдо, той е мек, той се люст. Доколкото златото и да изсъхне, златинките и да не изсъхнат, тези стоят цвета, който си е. Освен златотърсачи, в този регион има и доста хора, които търсят ценни камъни, а в това отношение река Арда наистина има какво да предложи. Тук намираме едни хати и опали, виждаме един огромен яспис. този регион, Маджарово, Момчилград, Кърджали, Крумовград е на територията на няколко пресъхнали вулкани и затова излизат толкова минерали. А хатите са в скалата и от земетресение, от ерозия тръгва по дерето, реката го влачи.
Речните камъни и минерали понякога казват много повече, отколкото очакваме. Ако в обикновения на пръв поглед кварц има жълтеникави следи от окисляване на пирит, според златотърсачите това гарантира, че наоколо има злато. По северо-западна България съм намирал скали с кварц, ама вътре на самите шарки. Когато пък показва, че рудното ядро е близко, тогава излизат и по-големи златинки. Другото нещо, което е много интересно, че всичките златинки в България, които излизат с много добро съдържание на качество като карати, почти 24, 23 и нещо е навсякъде. Друго златно правило. Ако златинките са с остри краища, пътят им по реката е бил кратък. Или с други думи, златоносното ядро е близо. Това обяснява Христо Иванов, запален златотърсач от Бургас. Сочен за един от най-добрите познавачи на Странджа, той ни показва колекция от златни къщета, намерени в дебрите на планината. Някои са по-едри, но това са изключително редки екземпляри като цяло. Да, виждаме, че са с заоблени краища. Да. Това какво означава? Далече са влачени. Отдалече са докарвани по реката. Обикновено златотърсачите следват напътствията на свои колеги в интернет форумите. Информацията обаче е актуална към определена дата. Ако преди година дадено място е посочено като недоходоносно, днес може да се окаже златна мина. Всяко земетресение, наводнение или друго природно явление променят коренно характеристиките на района. Земетресения, наводнения, то се е преместило, ако е имало златинки, петно го е преместило по-надолу. Затова винаги пробите са много важни на една река. Междувременно на няколко места по реката вече са изградени улеите, където събраният едър материал преминава през по-финно промиване. Средна скорост на водата. Сипвайте и материала да се отмива, да го отмива водата. И вече лекото заминава. Затова има стелка отдолу и мрежа като капан. Тежкото да се забива и ако има паднали златинка, няма да избега. Философията при промиването е проста. Златото е 19 пъти по-тежко от водата и 7 пъти по-тежко от материала по реката. За сравнение, големият камък тежи, но при него съпротивлението е по-голямо и водата го отнася. Дърпани от гравитацията, златинките падат в капаните на улея. Подобни съоръжения могат да се купят, а могат и да се изработят с подръчни материали, така както е направил Венци Димитров. Лесно се прави, подръчни материали, кое има. Така. Ефтин вариант. Напълно ефтин. Значи ако се купува, малко по-скъпо, но това е най-вероятно трябва да са такива изолационни гуми, тези токажийските, които са. То доколкото виждам, въпросът е да е набраздено по някакъв начин. Да има някаква форма така за капанчета. Някои слагат и обикновени стелки от москвич, които са като отдолу с квадратчета. Значи това квадратчето е перфектен капан за златинки, защото падайки вътре, каквато и да е водата, няма да го изпуснеш. Материал за промиване се търси и в бързите води. Пред и зад големите камъни с тази помпа. Мога да смучиш и, ако имаш късмет на някъде по-други места, където има концентрати, мога да смучиш и от порядъка на 1 грам някое парче или 2 грама. Я да видим онези ентусиасти какво правят там. Как е улова? Много работа, много труд, също така нерви, време и просто не е лесна работа още взето. Прави впечатление, че са много малки, щом чак е необходима лупа, за да се види. Значи, защото са по-малки. Значи, ако се копа в дълбочина, надолу, може да се намерят и по-големи парчета, с по-голяма тежина като грамаж. Да видим дали има магнетит. Магнетит. Да, с магнита. Да те питам нещо друго. Това, че има магнетит, какво означава? Че е тежка, има тежка фракция. Той е 17 пъти по-тежък от водата. Не е признак, че има злато. Видяхме как се взимат пробите, видяхме как се правят улеите и как се работи с тях. Сега отиваме на финалната права, там където се прочиства самото злато. Има два начина на промиване. Едното е с потапяне и изправяне на легенчето, ето така. Следващото е така наречените вълни напред. Ето го това нещо. Значи не трябва да бъде легенчето така, не трябва да бъде изправено. Прави се ето това разклащане, за да може тежката фракция да отиде на дъното. Ако има златинки, те отиват най-отдолу, защото са най-тежки. Малки са, много са мънички. Трябва да имаш доста набито око, за да ги видиш. Точно, да, ето ги. Даже ще сложи и лупата. Както първата риба за всеки начинаещ рибар, така и първата златинка за всеки търсач на речно злато е ценен спомен и неповторима емоция, разказва Кирил Стаменов. Сега ще ви покажа нещо, което съм събирал в различни части на България пак като хоби и просто си го държа да го показвам на колегите. Тук е мястото и на малкото пластмасово шишенце, с което се засмукват златинките.
Един от съветите към всеки златотърсач е да не пипа златинките с ръка. Ако са малки, лесно могат да бъдат повлечени от водата и изгубени. Виждате как го засмукваме. Това е ролята на шишенцето, по принцип. В ранния следобед и най-издръжливите отстъпват пред жегата. В тежката мараня около реката животът се пренася в лагера, където е време за равносметка. Те много хора си мислят, че отивайки на реката ще стават милионери, което изобщо не е така. Много си е работа, много си е работа. Трябва да инвестираш най-малко за път, най-малко, но човек когато иска намира време. За хобито винаги се намира и време, това е удоволствие. Както хората ходят на риба, нормално. Така някой ходи, пресява, гледа камъчета. Тръпката си е тръпка сега и при тази цена на златото са 1 грам злато върви между 69 и 70 лева. А промиването на рудно злато като хоби с лигенче, с малък коли по реката не е противозаконно, защото ти не нарушаваш руслото на реката. Търсенето на злато изисква и много четене. Последователите на това хоби обменят опит във форумите в интернет, търсят информация от исторически и геоложки изследвания. Казва, че вие имате дори повече информация, отколкото историци, археолози, геолози и така. В принцип е така, преди всичко практиката е на ниво при нас, тъй като години наред с това се занимаваме. Човек трябва първо да се осветли по този въпрос, да е наясно къде отива, какво търси и след това вече да започне да се занимава с този вид хоби. След томове изчетена литература, стотици наблюдения и безброй успешни и неуспешни проби, българските златотърсачи са начертали своята карта на златоносните точки у нас. Сред тях са живописните Родопи, девствената Странджа, северозападна България около Чипровци и Дълги дял, Етрополският Балкан, районите на Угърчин, Троян и Златна Панега. По някой път самите имена си казват, че е златоносно още от времето. Златоград да вземем. С геолози съм говорил, които са правили проучвания теренни, ами там почти всяко дере е златоносно. И въпреки всичко, България не е нито Западна Америка, нито Южна Австралия. За опитния златотърсач българският Клондайк е романтичен мит. Автомобилите, палатките и екипировката на тези хора ясно говорят за това, че любителското търсене на злато в България по-скоро радва душата, отколкото пълни джоба. Затова пък девствената природа, лагерният огън и преследването на приключения са безценни.